Здравейте, приятели! Аз съм Васил Стоянов, това е Market Flash. Ще разгледаме по-интересното през предстоящата седмица, започваща на 25 ноември. Ще разгледаме какво се случи при основните валутни двойки, златото, петрола и щатските индекси. Тази седмица новините не са много. Виждате, доста беднотка новини седмица. Имаме потребителско доверие с очакване от лек ръст в вторник. 17 часа. Следващата важна новина за мен е в сряда от 5 без 15 PMI от Чикаго индекса и според мен е, с това се очертават двете най-важни новини, които имаме за седмицата. Така че преминем към графиката. Евро-долар остава в странично движение, защото имахме един опит за пробив на този канал, дори не го достигнахме. Може би е така по-добре се вижда. Да го достигнахме. Сега шансовете за тест и двойно дъно ето тук нарастват с заради ето този спад, който имахме. От тук вече цената може да избере да направи повторен тест на тази линия и важният връх, който имаме тук, този двоен връх. От това ще зависи цената дали ще остане в рейндж. По-скоро неуспешен пробив очаквам на тези нива около линията и около предишния връх. Така че като цяло по-дългосрочен план очаквам цената да си остане в канала, в който се развива. Долар иена. Тук имаме възходящо движение, което ослабва всеки изминат ден. Цената прави по-високи върхове и дъна, така че за сега това възходящо движение е в сила, но е доста отслабено и може да се приготвим за преминаването в странично движение поне. Странично движение при паунд долар след подкачването и имаме странично движение, което цената все още не е излезна от него. Австралийски долар тук нараства шанса да видим повторен тест на подкрепата около 0.6681. За сега цената тръгна нисходящо и е по средата на така оформения канал. Новозеландски щатски долар имаме тук по тесен рейндж, който цената не може да излезе от него. Все пак имаме леко покачване последните 10 дни, но цената няколко пъти не успива да пробие съпротивата, която има около предишния връх и малко по-ниско още едно ниво, което минава ето така. Така че странично движение. DAX в покачване. Тук обаче картината може да се обърка, защото това, което виждаме, е една падаща звезда ето тук. Плюс силна дивергенция с хистограма. Така че трябва да сме внимателни, тренда се още е възходящ, но е възможно да има странична корекция или която да премине в по-сериозна корекция. Така че все още е възходящ тренд с внимание при DAX. Щатските индекси също направиха по-ниски движения през миналата седмица след покачването, което имахме. Малко по-ниски движения. Сега предстои тест на последния връх. Защо се получават такива движения? Обикновено пазарните участници, които имат дълги позиции, прибират част от печалбата заради големия ръст, който има. Това са нормални колебания, но те могат да доведат до някакво странично движение, така че внимание и при щатските индекси, както при DAX. Виждаме, че тук също се появява този модел, падаща звезда, по-ниско затваряне, така че трябва да сме внимателни, да следим какво ще стане с тест и дали ще има по-ниски дъна под това. Ако имаме по-ниски дъна под последното, може да обявим, че започва някаква корекция, която, разбира се, корекция само от порядъка, че е корекция на по-голямо движение. Подобна ситуация при Dow Jones Industrial Average. Минаваме към петрола, където въпреки големите колебания, които имахме миналата седмица, цената се още остава в широко странично движение, нямаме ясна посока, виждаме по-ниски дъна и също време след това по-висок връх, така че странично движение. Интересна ситуация при златото на дневна графика, забелязваме, че цената опита да направи по-високи върхове, обаче спря на средната линия на Боллинджер, самото покачване нямаше големи и силни бичи барове, нямаше толкова голяма сила. Доджи на средната линия е по-ниско затваряне, така че вероятен тест на последното дъно, което имахме,
тренда остава нисходящ заради точно това, че има по-низки върхове и дъна и за сега няма промяна на това обстоятелство. Това беше Market Flash, надявам се да ви е харесал и да ви е полезен. Ако търгувате, търгувайте отговорно.